Здравейте, фенове на SK Clan, аз съм The Dead и това е третият епизод на Just Gameplay. В него представям играта STCC 2 или Race 07, както искате така я наричайте. Всъщност Race 07 е пачен, но играта също се казва така. И това е една от купите, за които се състезавам. Играя по една квалификация и две състезания и... Състезания на всъщност на квалификациите бях дисквалифициран и на първото състезание взех първо място. Гледайте второто състезание, аз ще се състезавам, а няма да коментирам. Приятно гледане! Изключвам автоматичната скорост на кутия и продължавам на ръчна. Между другото, това е поздрав за Рос и за Кърс. Thank you.
Thank you.
беше. Това беше всичко от мен за този епизод, приятели. До следващия път. Awesome! I came to play. There's a price to pay. Time for you to get down on your knees. I came to play.